И здравейте хора, това е 9-ти епизод на моята кариера с ЦСКА София. И да, не съм снимал доста време и сега се завръщам и ще играем с ЦСКА. И както виждам сме четвърти отгоре с нивоят с 12 точки и за да станем първи ще ни е много много трудно. И сега имаме матч с Славия и единственото, което помня на тази кариера за Славия беше, че това беше първият отбор, който ни би. И сега трябва да им го върнем и нашия стар вратар, който продадохме, Колев, ще се изправи срещу нас и ще бъде интересно, да, ще се му отседим до скоро. И така да бъдем на 23-тия кръг от А-професионална група, където гостуваме на Славия и ще бъде интересен матч. Трябва да спечелим, вали както виждате. И да, четвърти сме, трябва да се борим за по-горни места и трябва да спечелим, не съм играл от много време. Топка напред, Марчев, Емболи се справя по невероятен начин. Орлин Старокин, центриране на Старокин, Чочев е там и Колев с невероятно спасяване. Шалаев, пробива Шалаев, изстрел и пропуск. Пропуск на Йонков. И край на първата част. В крайна сметка 0 на 0 между Славия и ЦСКА. За сега матчът не е много интересен. Ние имаме три положения, които не бяха чак толкова чисти. Косоко, ще се измъкне ли Косоко? Успява се измъкне за сега Косоко. Косоко си стрел, Колев спасява и после Апатик чисти. И това е края на матча. В крайна сметка Славия и ЦСКА се разделят при нулево равенство. Имахме положения, те имаха само едно положение. И горе-долу се получи интересен матч. Поделяме с точката. Виждате, пети сме с 41 точки, но не сме толкова далече от втория и третия. Нямаме шанс да сме първи, но поне може да се борим за второто и трето място. Виждате сега нашият скаут, който е намерил доста талантливи играчи. Тези двамата не стават. Но иначе виждате, имаме двама вратари и един, какво е това, не знам, майзът на паратена. Виждате, имаме доста добри попълнения. И ги вземаме в школата. Така, сега пресконференция за мача с Черноморец. Мотивираме нашите играчи да играят още по-добре. И да видим какво ще направим срещу Черноморец Бургас. Ще се видим от стадиона до скоро. И така, добре дошли на 24-тия кръг от А-професионална група, където отново сме гостуващи, но този път на Черноморец Бургас. И да видим какво ще направим срещу тях. Съндей отнема. Добра отнемане на Съндей. Стефан Съндей. Изстрел на Съндей. И това е гол. Браво на Стефан Съндей. Невероятно отне топката. И това е гол за ЦСКА срещу Черноморец. Виждате, невероятен изстрел между краката на Траянов мина тази топка. И 1 на 0 в 25-та минута. Благодаря на Стефан Съндей. Траянов. Центриране е Града. Късмет за нас. Градата ни спаси. И това е края на първата част. Разделяме се на почивката. ЦСКА води с 1 на 0 над Черноморец. Имаме само един изстрел и водим с 1 на 0. Не сме направили изобщо никакви положения. Дано през втората част имаме повече положения. Траянов, продължава Траянов. Траянов подава на Гамаков и това е 1 на 1. Гамаков, 57 минута, 1 на 1. Траянов се стигна след като направи грешката за гола и тук подаре за тяхния гол. Край на матча 1 на 1, равенство с Черноморец и много много лошо. Още едно равенство. И сме пети. Да, виждате, Литекс вече имат 50 точки и са много много напред нашата академия. Да ги правя, се развиват момчетата. Се развиват. Няма ги вземам още.
Така. Последен матч за епизода, който е срещу Любимец и дано тук да спечелим, ще се усъдим скоро. И така, добре дошли на 25-я кръг от А-професионална група, където за трети път в епизода сме гостуващи. Този път гостуваме на Любимец, виждате косенето, ние сме пети, трябва да се борим за третото място и да, нямаме шансове за първото и второто, сега трябва да победим Любимец на всяка цена. Връща към Рашков. Рашков с каква грешка и това е гол. Какъв гол на Славчев? Невероятен. Не, не беше невероятен. Всъщност беше много банален гол, но гола си е гол. И виждате, връщане към вратаря. Рашков тръгне да излиза. Славчев направи шпагат и 1-0. Очаквано повеждаме срещу по-слабия Любимец. След голямата преса успяхме да вкараме. Ами сега, Караченаков. Пас. И стрел на Чочев. Рашков. Хваща. Славчев. Славчев с изстрел. И тук беше близко Славчев до своя втори гол. И това беше края на първата част. ЦСКА води с 1-0 над Любимец. Невероятна преса от наша страна. И имахме няколко положения. И можехме да водим с повече от 1-0. Едем сега дали през втората част ще е същото. Пас за Бакари. Няма засада на Бакари. Бакари, центрира Бакари, Попов и това е 2-0. Браво на Георги Попов, нашия млад талант, на 16 години момчето вкарва гол. Той предимно не трябва да е нападател, но аз го сложих нападател. Виждате центриране на Бакари и Попов може би подсигурява трите точки, 75-та минута, 2-0 за ЦСКА към Старокин. Старокин с невероятен пас към Чочев. Чочев, продължава Ивайло Чочев, центрира Ивайло Чочев, Георги Попов и невероятно спасяване на вратаря. Сега Георги Попов или пък Чочев, Чочев ще центрира, Чочев центрира, Валентин Илиев и близко, близко беше Валентин Илиев тук до гол, но изстрела му мина над вратата, виждате, добра възможност, но над вратата. И това е края на матча. Край на матча. 2-0 за ЦСКА срещу Любимец и да, първо победа в този матч, две равенства и победа. И сега ще видим кои сме и какво ни предстои. Да, Лудогорец ни предстои, супер. И ние сме четвърти с 45 точки, Лудогорец са първи с 58, Ворят с 13 точки. Може и да имаме някакви минимални шансове, но ще видим. Ами сега пресконференция, мотивираме нашите играчи за следващия матч и да видим какво ни очаква в 10-ти епизод. В 10-ти епизод ни очаква матч срещу Лудогорец и двата матча за четвърт, двата четвърт финала за Купата на България срещу Локо Пловдив. И после започват двете седмици и само ще играем с отборите от първата седмица, които може би виждате кои ще са. Лудогорец, Литекс, Локо Пловдив, ние, Левски, Ботев и Славия, първата седмица. Предполагам, че това ще е. И да, надявам се този 9-ти епизод да ви е харесал. Ако ви е харесал, харесайте, споделите, коментирайте и до скоро. Чао!